И какво става, хора? Аз съм Марто PvP, Марто King BG. И не ще тегля томбуката за 40 съба. Ето 40 съба си имаме. Не че ко знае колко, ама пак е нещо. И Ще май го спича. Ече как. Аз ето съм сложил линка. Абе, как ви аз показва, че имаш 3 сосни? Според вас кой ще спечели? Не разне. Аз казвам, че спечели. Дия за май. Господ 3, Бог. 2, 1. Айде мега килър. Литъл килър печели. О, този го познавам, човек. Аз този имам фейсбука. Ето как няма го познаваме. Виждали се го за тебе. Брат, ще дам наградата, като се видим в сървъра или пишем на скайп. Скайпа ще ми долу в описанието. То ти Ако е бана, ако е бана. почти 24/7 си в сървъра. Аз ще дам наградата. И добре хора, това им се в клипа. Надявам се да ви е харесал и чао!